В момента не става въпрос за контролно-пропускателни пунктове на територията на областта, които едното действащо при Златоград спира да действа като КПП, т.е. там няма да се извършват проверки, считано от 1 януари 2025 година. По отношение на Рудозем, уверенията на господин Топсидис бяха, че до 31.12 строителството ще бъде приключено. Въпросът е, че към настоящия момент нямаме изрична потвърдена информация, че дори да се завърши строителството, ще може отсечката Димарио до така наречения контролно-пропускателен пункт Рудозем да бъде използван. Необходимо е да се изпълнят допълнителни строителни дейности, нанасянето на пътна маркировка и довършването на мантинели и други съпътстващи дейности. Предвид атмосферните условия се съмнявам да бъдат приключени в този срок. Съответно, въвеждането на пътния участък в експлоатация, тъй като се касае за строителен обект, може би ще изисква допълнително време и допълнителни действия. За сега от страна на Гранична полиция, от страна на представителите на гръцката държава нямаме изрично потвърждение, че ще може да се преминава през пътния участък до Димарио. Затова моят призив е към всички граждани да използват връзките, които съществували до момента, т.е. тези гранично-пропускателни пунктове, които престават да съществуват, но те ще се ползват като пътни участъци и да преминават на територията на Република Гърция през тях. Може би, не знам дали някаква конкретна дата може би да бъде упомената, все пак да предоставим възможност действията по въвеждането в експлоатация на отсечката на гръцка територия да бъде своевременно завършено. Все пак се изисква и поддържане на трасета в зимни условия. Това, знаете, са допълнителни дейности и ще е необходимо допълнителен ресурс от тяхна страна, за да бъдат завършени и да бъде постигната така желаната от нас цел свободно преминаване на хора, стоки и автомобили през този участък. Препоръките на Гранична полиция, говоря за нашите служби, да не се преминава и през други участъци, освен през регламентирането, които до сега функционираха като ГКПП. Просто апела ми е да се ползват досегашните връзки с цел единствено защита и живота и здравето на хората. Знаете всички, Шенгенското, така нареченото Шенгенско споразумение е наднационален акт. Неговите разпоредби влизат автоматично 1 януари 2025, но това е моят призив, за да не се случват инциденти и непредвидени обстоятелства да възниква във връзка с пътуването на хората, е да се придържаме към действащите пътни артерии. За улеснение и за сведение, на сайта на областна администрация е качено споразумението за Шенгенското пространство. Там всеки може да се запознае с разпоредбите, за да се избегнат излишни инциденти.